Уважаеми дами и господа, относно батковците 70-80-те, 90-те години раждането, било неудобно за почти по области, спрямо реката на фамилиите, на фамилиите, спрямо битови сметки, че е било неудобно на ЧЕЗ България, той беше началото, 2017 плюс уникалната битови сметки, да. И заплата. Уникални в КЗП-то, заедно с САД за наследство електроход. Пак битови сметки, да, по принцип. Но за техниците спрямо там за банана плаща, за да и аз плащам банана и мангото си плащам, всичко се плаща. Но относно умишлени непроверки спрямо ушино сгръл лифтни възли, череп, няма приятелство за частна собственост. Аз нямам някакви въображаеми бащи, майки, братовчеди, родни, които де с чужди пари, ще джобиш парите на финансови семейни пари, ще джобиш, ще крадеш поне ремонти, са правиш на отворен по крайни квартали спрямо 50, 60, 70, 80, 90 години до 2000-2003 година ражданията. От 1 януари 2017 година било доста неудобно, че не ми им достава удоволствие. Но тъй като аз имам моите 12 апостола, 6 лимончета и 6 миорки. И всеки ден ги се увеличават, ама тя винаги са 6 и играете на 66 мене. Да не знам какви са пумите, които там не знаете от ЧЕЗ България, по принцип, защото аз удрям толкова си до там, пък съм един член. По принцип това съм от Черноморието от изтока, удрям карци, хапя и къде са по двойки. Нали знаете как е, по двойки мъжко-женско, станаха 24, аз съм човек. Това са ми любимите животни, иначе обичам попчета. Просто дело попчета, сутрин, обед, вечер се плаща. Порциона 1 кг, спрямо до 4 кг, не знам за какъв октопод приказвате, но ако мислите 24, там 50 лева, 150 лева на ден, това вече е скъпичко. Да, това, което мога да кажа, но за зъболекаря и аз си взимам за протектор задължително с заздравяване на устата, поради дуплексната част на звуковите уръдия на хамърите на Държавна агенция безопасно движение по пътищата, но това не е най-всичко, малък среден голям бизнес. Спрямо Министерството на икономиката и индустрията, почти полностью, ама Столична община, било доста неудобно. Другите медии и радиа, що не ги целите тях по микрофоните е платено? Ами аз плащам данъците в крайна сметка, пак толкова ниско на показност, явно периалната на една заплата законно било неудобно за компи. Да. Как ще ме пусна, да. Как ще ме пусна, че съм затворник на ФБР, Интерпол, Европол, Ми-5, Ми-6, Мусад, КГБ, същата следа. ТТ, КПП, Белград, ЦСК, първо до Прожа, първи за наследство, мач към ЦСК, защото ме продади Лески. Националният стадион, как е хазарта там с проекта еврохазартното проектантска част спрямо смяната на караулката на МТЛ назад, спрямо аз съм президент силен човек, той ми пречи. Но и аз си изказвам възмущението на 112, че го коментираме. Спрямо, да, ние знаем, обяснено на Министерството на здравеопазването, но те защо имат свръхчувствително, че и те искали да взимат, защото здравеопазването и вземат от държавното от БНТ, че е било неудобно, че аз ги обслужвам и тях в писмен вид в обяснителния режим, че аз вече съм вътре, където ми достава удоволствие. Аз имам 21 години опит в това нещо. Само, че последните 6 години, но нека коментираме BTV и БНТ, имат ли разреши заедно да бавят КЗП-то? Тези, които отзад ми държат същите, не е проблем. Но като кажете циганите, той преди беше циганите, турси. Що бе, има много хубава кандидатска кметица, една българка. Какво ви кажа? Така хубава, бяла, имаше още в Народното събрание. Сега, може ли по този начин запознат се в църквата и на 24-часовата зона за смирение, не на лошото, не на агресията около джамията, по този начин. Това, което мога да кажа. Но долу, спрямо как е нашата крепост, не знам къде е Лудницата. Имаме част от нещо, което е българска история, където ако сравняваме нивелира
да е по-лесно. Българска история. Най-хубавата история за Витоша инвестиционно да се възвърнат и да копитото да се върне известно, защото аз съм софиянец от 98 година. Добре да е, от как съм стъпал крайно 80 години в София от раждането ми. По случай, да, черпа да е по-лесно. И аз съм възстановен, аз сърце нямам, девятка купа. Винаги трябва да сте двама. Аз и Антониан. Но той е софтуерна програма. Но защо ни преча да събереме шефовете на шефовете, шефа на шефовете, той го няма. Тя е една дъска от тук 2006, се иска да открънат масата, а не може да начертаят нещо за тук тази сектора. Затова мога да дам едно предложение. По принцип, но с моята уста аз описвам и устата си някъде. Като не искате ветеринарна медицина, от тази сектора може да станете хирузи, софтуерна медицина и така нататък. Но не забравяйте това, което създавате. Вие самите ставате, те са затворници и вие сте с тях. Това, което мога да кажа. Даже рисунката. Защо? Ами като те публикувате по някакъв начин има някаква логика. Но за ушино сгръл, за болекар спрямо било неудобно и аз и на мен ми неудобно, че не им плащам, да. И ние не им плащаме, защото какво да вземат? 10 лева. Нямате цигари, кафе, не вижте сега. В интернет мрежата 90-те години и аз съм бил на вашето ниво. Да. Бил съм малък. След 2000-та година там за наследство просто. Виж сега, някои думи и приказки трябва да бъдат забравени, за да няма ескалация. И касаете на 18 години, за думите и приказките, това, което мога да кажа, защото и аз съм бил на вашето ниво, не се преснате, че не съм го мислял. Обаче, нали знаете, че имат по-голям батко или сестра, повечето, или по-горни класове, или родители, те не са се видоизменяли, защото изречението е свръхчувствителната част, че ако държавата няма възможност да привлече частна собственост спрямо платеното спрямо медиите продължат, аз не преча по някакъв начин, естествено с една камера, защото ако 100 000 българи застанат с камери на някаква тема, някакви теми, опитни в блогърствата по принцип, ние не можем да го организираме, но аз бих участвал. Знаете ли защо? Ами то според бюджетите, и аз загубех 60 милиона за последните 6 години за наследството, 600 милиона, 100 милиона, 200, 300 милиона, обаче това са били аз сега не мога да обслужвам 2000-та година отново, защото на мен много ми стана от Виена, от Австрия, 40-ти набор, 50-ти набор, не е лесно. 60-ти набор, 70-ти, 80-ти, 90-ти набор имаше едно изречение, нямам пари. Но имате много големи навици от до 2000-та година ражданията, спрямо проверки, не проверки, че родителите, че отзад родителите, че родителите че не правят разлика с каузата път на безопасност, пак съм по този начин, защото моят срок е изтекал за възрастта ми, те имат принципи. И аз такива хора нямам препоръки, но имам в частния сектор, където съм си ги заслужил спрямо образованието, както и вие. Но отговор е имена да споменавате по-късно. То е било неудобно, някои хора не са правили секс, но има пък една хубава баница, видях днеска. Тя трябва да се поддържа, защото и аз съм по-ослабнал и двамата и родителите, като са запознали, било неудобно по начина, по който го казах. Защо не се храните и двамата, че баницата, че и доходите на 21 годишна с моите доходи, с моите активи, там затвора съм във Виена, в Австрия, защото ако излъжа и американците в Руската федерация не могат да търпят за Касперски. Втора част не е така мисли инвестиционно. Защо ли? Те ще кажат чак. Ние съвсем други неща водиме разговори, тъй продължението 16 години, 1 април за януари, 6 години, 10 лева, много хубаво ми влязаха професионално, спрямо какви права имате за частна собственост, тя ще вземе и кола. Значи патладжана са плаща веган пицата, от 2010 там нямам сърце, като се спомня аз, какво съм преживял, по принцип. Знаете ли защо? Питате, добре, защо и вие бяхте вътре бърза помощ някъде с сърцето и то, вижте сега, хранил, не хранил, телекомуникационните кули, там където пък съм бил, нямам приятели, никога. Моите приятели, моите познати имат бизнеси. От 10 години с по-възрастни родители, спрямо моите родители. И аз взех място на моите родители от малък, защото плащам цената напред. Инвестиционно, не инвестиционно.
и съм почнал с 20 лева. Това, което мога да кажа, те са нямали компютъри, за да имаме ние. Но за да вратите 3 интриги 6 по 3 по 10, било неудобно за две смарт устройства с iPhone 92 години вече стана за наследството. От 1992 година, че за сега хапахте едноличния мене, като съм бил на 6-7 години 5, че ние сме имали мечти, но отговор е следния. И аз търпя боксовия мач в главата, защото аз съм протектор, но не от спорта. Инвестиционно това, което мога да ви кажа, но въпросът е диагнози, които имате с рецепти 2016-2017 година, не знам, били сте по-малки. Аз това трябва да стопите да го обяснява Министерството на здравеопазването, да подновите, рестартирате системата, но той няма кои по-големите 80-ти набор, да имат образователен мозък, израстването 5 години, да коментират 70-ти набор, спрямо някои стражати 90-ти набор, спрямо израстването поне 5 години отгоре, нямате право да коментирате теми, които засягат хаоса, който се нарича шума на допустимите норми, за да не вземете и това на малките, което пък на някои от 80-90 години раждането взехте.